Трябва с един сигнал от друга наша рубрика, от моята новина и пак засяга проблем с морето. Не искам да променям статистиките. Едва ли те, които обичат морето, ще се откажат от него, но не се отказват да снимат, когато има нещо неприятно във водата. Случая с мазут в различни варианти ви го показахме и разказахме. Сега пак имаме сигнал за плажа в Бургас до трети пункт. Май така ги отброяват, където има спасители. Ще разберем сега от Златина Захирова на място какъв е този мазут отново. От снимките, изпратени от наши зрители, разбираме, че пак е имало проблем. Дали властите са засекли нещо или не, ще разберем сега. Добро утро, Злати. Добро утро. Отправим въпросите веднага към регионалната здравна инспекция и към регионалната инспекция по околната среда и водите. Има и при вас сигнал за мазут. Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Да, във вчерашния ден, в късния следобед, след 15 часа, получихме сигнал, че има мазут на плаж Северен Бургас. Веднага колегите са обменили информация с басейнова дирекция, с колегите от морска администрация. Значи, мнението и на двете институции, че това е старо замърсяване. От това, което ни се случи рано на пролет и където колегите от морска администрация установиха извършителя. И в момента при бурно море, морето изтласква тези топчета на плажната ивица. Рано на пролет, сега сме вече края на лято. Някъде юни. Юни беше самото замърсяване, където установиха, че има извън териториални води на Република България изхвърлени трюмови води замърсени, които са били доста голямо количество. Трябва ли да ни притеснява това? Моето лично мнение е, че не би трябвало да ни притеснява. Морето успява да се прочисти. Разбира се, създава дискомфорт на плажуващите, но съжаляваме, няма как да го избегнат тази случка. От регионалната здравна инспекция да чуем се пак, трябва ли да сме свикнали вече с морето? По отношение на замърсяването на морските води с различни химически агенти, това не е приятно за плажуващите, но нека да имаме предвид, че това става дума за един огромен воден басейн, който има своите самоочистващи се свойства, както по отношение на флората, на фауната и така нататък. Ние в момента нямаме данни това да е довело до промени в качествата на водата за къпане. Тук при мен е доктор Харизанов, който ще вземе отново днес проби. Целият лъч, който са всички зони, които са разположени в тази част на Черноморското ни крайбрежие, днес ще бъдат изследвани по отношение на качествата на водата. От една страна, защото това ни е по график, а от друга страна и заради причините, свързани с мазута. Мазута сам по себе си не може да предизвика сериозно въздействие върху човешкото здраве, освен когато чрезвичайно не се полепи по кожата на тялото на хората или ако става дума за малки деца, трябва все пак да се внимават, тъй като те имат навика да лапат пясък и някои други неща и може да предизвика иритативни промени в стомашно-чревния тракт и той слаби... Той за... си чисти трудно. От хората плажуват, разказват, когато ги питаме, че чистят някой с очистител, други с бензин. Да, защото той все пак е нефтен продукт и като такъв е доста, той е по-тежък от водата, утаява се на морското дъно, не е разтворим във вода, поради което полепва много сериозно по кожата, затова се чисти трудно. Той има и други, знаете, много химически вещества, които се изчистват трудно. От морето все пак и да кажем, това е една дълга плажна ивица. Северния плаж, като коментирахме с вас по-рано, че около 2 км. Ако вземем проба от тук, ще покаже ли нещо, а не точно от мястото, откъдето все пак е засечен мазут от наши зрители. Предвид водните течения, които в момента няма как точно да ги предвидим, може да покаже, може и да не покаже. Аз пак ви казвам, че през днешния ден в цялата морска ивица ще бъдат взети проби на всеки 50-100 метра. До колко време можем да очакваме? Резултатите ще бъдат първоначалните утре към обяд, а сигурните в други ден сутрин. Ако покаже все пак някаква опасност за хората, то предполагам, че на принципа на някакъв индекс на гъстота на наличието на мазута. Има критерии и показатели, по които се изчисляват качествата на морската вода за къпане, в резултат на което, ако има отклонение, тогава ще бъдат информирани хората. Аз все пак ви казвам, че това е водонерастворимо съединение. Веществото така или иначе е на дъното и вълната го дига в момента. И едва ли ще има някакви промени в качествата на водата за къпане. Госпожо Атанасова, кое е по-лошо? Мазута или пластмасова?
За мен пластмасата е по-лоша. Мазут, разбира се, че ще се му изчисти, защото това не е разлив. Значи, така както каза доктор Цанова, това е просто от измиване на трюмове и това са разредени нефтени продукти. Не е разлив на мазут, но голямо петно, разбира се, ако такова, не дай си Боже, някого от тръбопроводи се случи, то също замърсява морската акватория, но това са просто от измиване на трюмове, които най-вероятно корабите не предават на съответните пристанища, навлизат според колегите от морска администрация в морски води и там си изхвърлят из мръсните води. Примесени с мазути. Все пак кораба е някъде нататък, но нашите зрители виждат в момента на екраните си снимки на дете, на което в козичката му има мазут. Да. Това как да го... Не знам кой трябва все пак да носи отговорността за това нещо, ако не е регионалната здравна инспекция, регионалната инспекция по околна среда и водите. Така че този мазут все пак цяло лято вече ни си говорим за него, да, и имаме поводи да, да се включваме и да припомняме за него. Значи предполагам, че най-голямата отговорност, разбира се, трябва да бъде затегнат контрола по отношение именно на тези кораби, които колегите от морска администрация осъществяват контрол. Ето този, който е засечен, той не е в български морски води, може би между конвенцията, между съответните страни, които имат излъз на Черно море, контролът ще им окаже по-голямо въздействие на корабите. Това е. Колкото си спомням, една от предишните серии за включванията ни около мазута, проблема беше, че корабът е панамски, той не е акостиран на наше пристанище и в този ред на мисли няма и да бъде губен. Не е така, но за тази глоба, да, но за тази глоба трябва да ви кажа все пак колегите от морска администрация, те имат споразумение международно, може би там са нещата по отношение на глобяването. Няма как ние да ви отговориме. Нямаме такива. Последно много набързо да кажат здравните власти, ако мазута е на някое конкретно място по детското тяло или по човешкото тяло, има ли значение? Когато става дума за много малки деца, тъй като те имат много висока пропустливост на кожата, е възможно да предизвика, както и твърде нежна кожа, да предизвика някои алергични, местни, контактни прояви. Но при условие, че той бързо бъде отстранен, малко вероятно да се стигне до сериозни поражения върху човешкото здраве. Резултатите от пробите можем ли да видим някъде в интернет през компютрите? Разбира се, на сайта на Регионална здравна инспекция са позиционирани всички 48 зони, които ние наблюдаваме водите за къпане, както тези, които се правят абсолютно регулярно и по предварителен график, така и тези, които се правят извънредно по сигнали на различни организации и граждани. И винаги можете да се информирате. Казвате и сигнал, ние имаме и сигнал за мазут и на плажа в Созопол. При вас има ли сигнал за това нещо? Да. Имаме сигнал, да, и обикновено даваме веднага предписание на съответния кондиционер, поне това, което е, да почисти плажа, това, което е, има го на плажната ивица, да бъде почистено от кондиционера. Но вътре на морското дъно няма как да се случи, при бурно море наново го изтласква, посоката е юг. Разбрах ви добре, благодаря ви много. Това от нас, мазут по северния плаж в Бургас и за Созопол имаме такъв сигнал, дано да бъде почистен и да нямаме поводи да се включваме повече за мазут по морето. Цяло лято си говорим за мазут по морето, свикнахме с него. Днес разбрах, че е по-добре мазут, отколкото, например, пластмаса. Да извадим позитивен извод. Благодаря за включването. Какво предстои при нас в предаването сега?